Къде е сега? Само не ги разсочи към мен. А тия други са... Стана ли нещо? Опа, не вижда се, виж. Ако не се чува. Ти види ли? Да. Какъв форум? Това е гледалото клипче в YouTube. Човек, това последното клипче, което го пуснах в YouTube с тия мангалите, е гледано един пъти. Да, и аз някак ми ли е по този начин определен камък имам. Там на един камък имам, там на друг камък някакво пако палета. Ема, трябват ни пушачи повече. Ето бе, 1, 2, 3, 4 цигари. Да, ще пропушиме всичките заради едното нищо. Много ясно е. Да бе, и на мене ми дайте една запала тия. Трябва някак си малко по-напнуш. Четиримата заставате. Ценк. Чакай бе, Кире. Чакам бе. Сетих се за Джек Есъп сега, дали? Казвайте Никой няма малко, да вие се убие. палите виж. Само като го чуя и вече. Ама нашите витри са пара с рандом. Никой няма да се навид. Аре, всеки е... Аз съм на последната. Айде още един. Ето. Аре, че Кирето пали вече. Ми горяха пръстите. Аре! Аре, пали, Кире. Яката работа. Аре бе, Кире! Дайте му една цигара, бе. Дайте му джойнт. Пали, бей. Пали, бей. Бега и пали, бе! Ритни го. А пак те вика пака, бе.